Иване, не ме гледай, искам да си обуя гащите сега. Не, няма да спра да гледам. Какво ще видиш, гъс? Намазан стик. Давай. Има нещо тъжно в това легло. Да. Отидете го изпейте на багата Хепи Бърде, има рожден. Тръгвайте с... Верно, бе. Ей, ваше, бе. Доста много това ли се събрахме в това легло? Да, много. Тази вечер ще има така. Не така. Малко по-интимно. Не, това. Трябва по-зъл. Извинявайте ме, уиски. Стой. Иване, не така. Ма, защо си за силската спира, бе, я какво правиш? Да, скочи. О, тежък. Само гледай това. На мен ми се е като на куче. Жена Биг Брадър. Ми ходи си тресния най. Биг Брадър, жена ти е, брадър. Говори Иван Ласкин от името на къса. Обаче от микрофона на Орлин. София, ти първо ще изгърнеш, да знаеш. Не. Ти ме тя пък какво се оправдава, не. Аз имам мисия. Не. Кой става тук, бе? Мариан. Че гледам, че и Софи се е отбила. Да е насилие, пич. Не мога, Иване. Защо? Аз ще ти покажа как става. Защото не ми става. Но как да не ми... Аз днес се уби така. Не е вярно. Ти си пич. Мераклия. Да. Искам да го да... Ай, сега ще го направя. Сега ще сготвя с бишка. Иване, айде моля ти се вече. Не ми казвай шът. Агресия! Това ми дай! Няма да се бием сега. О, имаше хубав дъх на устата. Браво! Това е много добро. Топли ръце, а? Предай се. Предай се просто. Ух. Фънки, ти защо не й правиш комплименти? На кой? На кой? На люската ми? Ето, ние се познаваме от 1000 години. Тя ме знае как капуца. Вие Никол, че е О, не мога. научи, Криси се е поразвила. Е, краката само. Нищо! О, не само! Криси не може ли това? Време си! Фънки, не мога без тебе. Тук е Ванка, ела да фанаме край, какво става с***ето, бе?